Наградата в категория публична институция, подкрепяща развитието на българските библиотеки, беше присъдена на община Казанлък от Фондация Глобални библиотеки България във връзка с огромната загриженост към интересите на местната общност и припознаване на общинска библиотека Искра като основен културен институт в сферата на библиотечно-информационното обслужване на гражданите. Специално внимание бе обърнато на приноса на община Казанлък в изграждането на релевантен бюджет и гласуваните 55 000 лева в инвестиционната програма за 2018 година за ремонт и реконструкция на библиотечната сграда. Тази награда се прие с голямо задоволство от гражданите на нашата община. Гилдията библиотечната, може би трябваше да присъстват повече казанлъчани, за да видят с какви аплодисменти беше приета тази награда. Отчете нашата гилдия, че община Казанлък в действителност години наред полага неимоверни усилия за развитието на общинска библиотека Искра и релевантно финансира всички дейности на този общински културен институт. Тази годишните награди на Глобални библиотеки България бяха посветени на мотото «Информация и технологии за по-добър живот». Церемонията бе част от Националния форум «Библиотеки на бъдещето» под патронажа на еврокомисаря Мария Габриел.